Хей, приятели, здравейте! Ние отново сме тук на рафта. Облекли сме своите пижами и ви очакваме за нова приказка. Хайде бързо облечете и вие своите пижами, измийте зъбките и да започваме, защото Пижамко разказва приказката Агънцето и бурята. На една хубава зелена поляна с хубава зелена трева имало стадо овце. Те хапвали от тази тревичка и били пораснали големи. Имало и малки агънца между тях все още, но те също хапвали всеки ден и щели да пораснат големи, колкото техните майки и бащи. Нека да ви запознаем с агънцето Пухкавелко. То обичало да стои близо до мама, защото все още било мъничко и дори когато хапвало по полянките, не се отделяло от мама. Другите овце, например, обичали да се пръскат по поляната, да обикалят, но то стояло близо до мама. В този хубав слънчев ден започнали да идват облаци. Те ставали все по-тъмни и по-тъмни. Агънцето Пухкавелко не било виждало толкова тъмни облаци досега, защото е било още малък. Не щеш ли изведнъж побляснала дори светкавица? Това било нещо съвсем ново за него. Той никога не бил виждал досега светкавица. Тя озарила небето и пробляснала доста силно. Но още по-голяма изненада било, когато се чул и тътен. Бум! Такова нещо агънцето никога не е било чувал. Ето как стои то ококорено и дори спряло да пасе от вкусната му трева, защото леко се поизплашило. И още повече се изплашило, когато едри капки започнали от този тъмен облак да падат в тревата. То помислило, че в такава ситуация трябва да отидем и да се скрием в най-голямото дърво, което срещнем наблизо. Но се оказало, че като няма опит и като е малко и никога не е виждало буря, то не знае как се действа в такава ситуация. Не било правилно под дърво да се застава, защото светкавицата може да засегне и самото дърво. Най-правилно било да се скрият в тяхната кошара. В тази кошара винаги има сено, винаги има храна и винаги има покрив над главата им. Това агънцето не знаело. То не знаело как се действа при буря. Затова, когато бурята поутихнала, неговия татко, стария овен, решил да си поговори с него и да му обясни тези важни неща. Когато сме на открито, Пухкавелко, и започне буря, ние е хубаво да се приютим в нашата кошара, защото под дървото може да се запазим до някъде сухи, но е опасно от гръмотевици и високите дървета понякога ги привличат повече към нас. Не трябва да се плашиш, а трябва да знаеш как да действаш, когато има такава ситуация. Добре, тате, изблеяло то. И след това всичко отново дошло на мястото си, отново се върнали на хубавата си полянка и отново слънчицето засияло. Така завършва нашата приказка Агънцето и бурята. Дано слънчицето винаги изгрява след някакви тежки периоди, които имаме в нашия живот. До скоро, приятели!